Здравейте, приятели! Вие сте с Закачалки, а ние с моята прекрасна колежка Ели се намираме в студиото на Code Fashion TV. Днес ще пресъздадем визията на една много любима за вас зрителите звезда. И Ели, тъй като вече знаеш тайната, ще я издадеш ли? Да, разбира се. Тя беше гадже на Джъстин Бибър, но не се омъжих за него. Аз също не се омъжих за него. И малко съжалявам да ви кажа, но всъщност той е малък за мен. Става въпрос за Селена Гомес и сега нека да видим видеото за нея. Селена Мари Гомес е родена на 22 юли 1992 година в Гранд Прери, Тексас, САЩ, където отраства. Тя е актриса и певица. Става известна с ролите си в сериали на Disney Channel, а по-късно и с музиката си. От началото на музикалната си кариера Селена е продала около 8 милиона албума и 50 милиона сингъла. Между работата Гомес участва и в други организации. Тя работи с редица организации за благотворителни каузи, най-вече с ЮНИЦЕФ, продължени на няколко години. Вдъхновява се от Бритни Спиърс, Риана и Бионсе, а стилът на музиката ѝ е денс-поп. Селена Гомес страда от лупус, а през 2017 претърпява и бъбречна трансплантация. Донор е най-добрата ѝ приятелка Франсия Райса. Селена е била гадже с певците Ник Джонас, The Weeknd, Джъстин Бибър, както и с актьора Тайлър Лаутнър. Селена Гомес е носител на титлата Жена на годината на Билборд. Писани Златина, нашата звездна репортерка. Тя ни помоли да превърнем нашата приятелка и колежка Елица от Code Fashion TV в Селена Гомес. Ели, как смяташ? Ели, дали ще се превърне в Селена Гомес? Познаваме много добре Ели, защото ни е взимала много пъти интервюта. Нейното лице е наистина незабравимо. Мисля, че е много красива млада дама и чудесно ще влезе в ролята на Селена Гомес. И аз така мисля. Нека да видим сега писмото. Здравейте, Ели и Ками. Пише ви вашата колежка Златина, която в миналия сезон на Закачалки бе преобразена на Гери Никол. Ето, че се завръщам с предложение да изненадаме Елица Стойчева, нашата звездна репортерка. Винаги съм смятала, че прилича много на певицата Селена Гомес и ми се иска да се позабавляваме малко, тъй като напоследък няма звездни събития, които да отразяваме. Целувки, Злати! Днес е празник за мен. Ели, ще попиташ защо? Ще побързам да ти отговоря, преди да си ми задала въпроса. Днес сме облечени в Desire Mark, а това е бранда на моята най-добра приятелка Деси и аз съм изключително щастлива от факта. Ето защо ще пазаруваме онлайн от магазина, онлайн магазина на Desire Mark. Сайта е desiremark.com за всеки, който има желание да пазарува. Имайте предвид, че слагате в кошницата и точно след 2-3 дни дрехите вече са при вас. Има и много готини бижута. Сега ще изберем най-адекватната визия за Селена Гомес. Да погледнем. Хвърлих едно око тук там. Избрах си и няколко сета. Ти ще ми кажеш кой според теб най-ти допада и който ще бъде най-подходящ за Ели. Добре, съгласна. Дай да видим какво си подбрала ти. Първо, това ми направи впечатление. Какво ще кажеш? Това, да. Те всичките неща са много хубави. Въпросът е, че това за Ели, специално за Селена Гомес, май не ми се струва чак толкова подходящо. По-скоро нещо по-светличко си представям, по-така с дантела, да има, де си обича дантелата, харесва и... Прави ми впечатление, да, че е доста залага на дантелата, така че да, ще изберем нещо, което да е... Да. Ето такова нещо, може би. Окей. Това не е лош сет. Никак даже не е лош сета. Според мен ще се върже доста добре за визията на Селена Гомес, имайки предвид, че тя е така млад човек, свежа кръв, харесва и харесват и по-светлите цветове и... Знаеш ли, че аз Ели също Ели също ми е направил впечатление, че обича светлите тонове и така е била облечена няколко пъти на събития, които са били на Code Fashion.
Така че и тя ще бъде доволна от нашия избор. Много се надявам, а пък и оранжевото в момента, то не е оранжево, точно ми прасковен цвят, в момента е доста така актуален за младите хора и би било подходящо. Предлагам да изберем и бижут. Разбира се, Деси освен дрехи, само да кажа, прави и бижута. Моделите са по един път, няма други. Да, бутикови са. Ето тези обици, които носиш ти, са едни от последните, които направи. Аз много исках да ги открадна, но не ми ги даде. И аз много ги харесвам между другото и винаги съм си падала така по по-тежки бижута. Мисля, че за вечерна визия са много подходящи. Да. Даже и така за прибрана коса са супер детайл. Да, и много красиво стоят някак, много елегантно. Можеш да си позволиш да ги носиш с по... Нещо такова да вземем да изберем днес, а? Да, да, задължително. Имаше едни обеци оранжеви, мисля, че бяха като цветя така направени. Много подходящи точно за този комплект. Е, тези с перата обаче, исках да те питам за тях дали не ти харесват. Тези с перата, ето виж и аз съм с пера. Харесват ми естествено. Даже тя ми подари наскоро една брошка, която е така за риза, може да си я слагаш, където решиш принципно. Пак е с пера и пак е оранжево-червена такава. Да ми я много снимаш, да ми я красива. Задължително. Ето ги парата. Първите, да, които видях. Само, че май за толкова официална визия не са подходящи. Не, не бих казала, че са подходящи за такава визия. По-скоро нещо камъни ми се въртат в главата, кристали, нещо да лъска. Добре. Ето ги. Да. Ето това са. Добре, избрахме ги. Значи сме готови за визията. Имаме сделка. Ами... да продължаваме нататък. Днес благодарим на Петя Йорданова за Кот Урсула и на Вяра Василева за мейкъп спот, които направиха грима и косата на нашата звезда, както и на нас. Благодарим и на Мед за удобното бельо, което можем да носим под звездните визии. Ели, предлагам ти да коментираме вече визията, която сме подбрали. Ето снимката. Селена Гомес по принцип харесва по-изчистената визия, по-лекия грим, по-нежното такова детско излъчване и невинност. Абсолютно нормално. Тя в крайна сметка е млад човек и би следвало всички млади хора да залагат на естествената си визия, колкото се може с по-малко грим да бъдат, за да сияят, да са с румени бузи, да са много млади и красиви наистина. Точно така. Прасковеното явно е много любим цвят, защото много нейни дрехи и визии са в този цвят и в тези тонове. Харесвай. Това е роклята, която мисля, че ще стои горе-долу добре и на нашата Елица. И дори да беше тази съвсем едно към едно, която е тук на тази визия. Но в случая Desire Mark мисля, че ще се справят по-добре. Desire Mark са професионалисти, сигурна съм, че ще се справят прекрасно. Отиваме в другата част на нашото студио, за да видим как се справят и колегите там. Хайде! Ето ни в другата част на нашото студио, до нас вече е Ели. Ели, здрасти, как си? Здравейте, момичета, изключително ми е приятно да бъда ваш гост. И на нас ни е много приятно. Казва ли се, че приличаш на Селена Гомес? Честно казано, да. Дори имам една много забавна случка в един мол. Малко момиченце започна да дърпа майка си и да казва: "Мамо, мамо, виж Селена Гомес." Така че може би има някаква прилика. Накара ли те да се снимаш после с нея? Е, не, дойде да ме гушне, но чак до снимки не се стига. Представяш си какво ще бъде в чужбина, ако отидеш и влезеш в някой мол и децата как ще се затичат към тебе? Селена Гомес! Тази случка между другото е точно от чужбина, но надявам се и тук в България да ми се случи след предаването на закачалки. Нека да те припознават, разбира се. Като каза, се надяваш да ти се случи след предаването, очакваш ли Злати да те изненада по този начин? Абсолютно. Не бях сигурна, че кори точно нещо с закачалки, но 2-3 седмици не ми се обаждала. И след като миналия сезон тя беше гост на закачалки, ето че сега дойде и моя ред. Сигурни сме, че наистина ще заприличаш адски много на Селена Гомес, след като те облечем и вече си абсолютно готова с визията, която сме подготвили за теб. Много ви благодаря, момичета, изцяло се доверявам на вас и на вашия екип. Благодарим и ние. Ето е и нашата Селена Гомес пред вас, напълно готова и блестяща. Ели, какво ще кажеш за визията? Харесваш ли се в нея?
Чувствам се наистина изключително, може би малко странно в началото, но ще свикна. Вие сте избрали така по-официална визия. Селена все пак ходи по доста такива събития от две части. Тя обича такива неща, така че съм изненадана от избора ви. Радваме се много, че ти допада. Мен ми е интересно къде би отишла така облечена. Веднага ще ти кажа за следващия ми репортаж по Code Fashion TV. Това е перфектният аутфит. На червения килим. Може би да, на златна игла, защо не? Защо не? А чувстваш ли се като Селена Гомес, така облечена? Виждаш ли се като нея? Ами има много прилики. Тя, между другото, е родена в годината, в която съм и аз. И вече във външния си вид с изправената коса. Аз рядко ходя с изцяло изправена коса, защото бузите много изпъкват. Но пък това и за Селена е запазена черта, така че да, вече започвам да изглеждам лека по лека като нея. А как си с оранжевото? Харесва ли ти? Защото това не е много така любим цвят. На много места я виждаме в този цвят облечена. Ами да, то това не е точно оранжево, прасковен, така, да, прасковен, някакъв нюанс, готин цвят и мисля, че носи много силна енергия. Супер! Ние сме виждали твои визии в подобни цветове и затова решихме, че тази ще бъде подходяща за теб. Искаме и нямаме търпение да ни вземеш интервю и така облечена, така че ще очакваме този момент. Ще го направим в най-скоро време. Нека да видим сега Елица в пълния и блясък. И днешният епизод на Закачалки приключи. Ако ви липсваме, потърсете ни в Instagram, Facebook или ни пишете на castingklomba@codefashion.bg. Гледайте ни всеки четвъртък от 19:30 часа по Code Fashion TV. Това беше всичко от нас.